Здравейте, приятели на Combo Sports ВК. Това е първи епизод с Формула 1 от 2014. И нека да си видим това. Този актив явно да ви е интересно. Новия сезон. България да беше айде кой да беше така. Явно къстъм. Добре, приятели, искам да ми изберете отбор. Ще играем на Season Challenge, кариера. И почваме с отборите 5, 6, 11, Infinity, Red Bull. Това е интересно отбор. McLaren, Sahara, Lotus и Zauber. Значи, това са 5 отбора. Пак ще ги повторя: Red Bull, McLaren, Sahara, Lotus и Zauber. Добре, искам да изберете и да ми кажете кой отбор да започне. Благодаря ви.